2 лева и 39 стотинки с ДДС ще бъде кубик вода от 1 януари за абонатите на ВИК Кърджали. Цената включва три услуги – доставяне вода на потребителите, такса канал и пречистване на отпадъчните води. Кърджали и Момчилград, където имаме изградени пречиствателни станции, цялата услуга ВИК ще бъде 2 лева 39 стотинки с ДДС. Те са три услуги. Водоподаване, отвеждане, пречистване. Решението на Комисията по енергийно и водно регулиране е окончателно. В бизнес плана на ВИК дружеството в Кърджали е заложено до 2021 година да бъде изграден втория етап на водния цикъл, реконструкция на магистралния водопровод, ремонт на пречиствателната станция за питейни води и подмяна на вътрешната водопроводна мрежа. Предвиждат се и по-строги мерки срещу длъжниците.